Здравейте! Днес искам да направя малък тест на нож изкован от стомана X12MF. Тестът ще премине през сякане на кокъл и след това ще видим как се държи острието и ножа. Ще долу-горе режи без никакви проблеми. Ето, виждате, кокъл е разсякан. Тая стомана е характерна с много добра износоустойчивост. Искам да видим как ще се държи ножа. Бих казал, че кокъла не представлява никакъв проблем за него. Но искам да направя тести с любимите ми консервени кутийки. За тази цел ще изрежа тая кутия, за да видя Сега е много важно да погледнем какво ще се случва с острието. Кокъл, ламаринена кутия, проблеми никакви. Това беше от мен. Благодаря ви.